Здравейте, водители на силата! Получихме официалния трейлер за Възход на Скайуокъра рано сутринта във вторник и в това видео ще му направя анализ. Има много да се говори, но преди да продължа получихме официалният постър за филма. Доброто и злото се изправят един срещу друг. Отдолу виждаме отново също изображение на Рей срещу Као, може би на останките на втората звезда на смъртта. Под Рей са повечето стари и нови герои, които ще помагат на съпротивата. Зори Близ и Джана са тук, така че може би ще имат сравнителни роли в сюжета. Около тях можем да видим известни разрушители и Екс-Уинг преследван от два тай кинжала. Мен ми хареса постера. Допада ми, че не е натъпкан с герои елементи от историята, както някои предишни. Очаквах Сидис да го видим тук, но го няма. Също разбрахме колко ще е дълъг филмът. Епизод 9 ще е дълъг 2 часа и 35 минути, което го прави най-дългият филм в поредицата. Определено се радвам за това времетраене и се надявам да бъде използвано правилно. Без повече бавене, нека започнем анализа на трейлера. Първо виждаме тази планета с гъсти гори, която сме виждали преди, когато Рей се хвърляше меча в тизъра. Възможно е това да е Ендор, преди останките във второто супер оръжие на империята, но разбира се, може да е друга луна или планета. Рей тича през дърветата и изпуска, предполагам, шлем за тренировка с лазерен меч. Тя прескача голяма пропаст и преди да достигне другия край ни показват как се хваща за някаква метална конструкция. Доста добра идея за този преход. Може би и това е вътрешността на това, което е останало второто звено на смъртта. След това виждаме Фин, който гледа през бинокли към нещо на пустинната планета Пасана, но и също виждаме малко зеленина зад него. Скоро разбрахме, че Пасана не е изцяло пустинна планета, което е странно за сагата, но разбира се, напълно е възможно. Може дори останките да са на няколко планети или луни от системата Ендор. През тези кадри чуваме Пол да казва това е инстинкт, чувство. И Фин допълва силата ни събра заедно. След последното изречение виждаме хубав широк кадър на планетата, на която Рей тичаше. Изглежда ми повече като джунгла. И може би това не е Ендор, а Явин 4, но също е възможно това да е просто част, която не сме виждали от Ендор. После ни показват подновената съпротива в някаква база. В центъра са Ландо, Фин, Пол и Си-3PO. Чуваме Дамеран да казва, че не са сами и че добри хора ще се бият заедно с тях, ако ги поведат. Една година е минала от края на епизод 8 и виждаме, че съпротивата е събрала нови последователи. Но разбира се, това едва ще е достатъчно за да се справя срещу първия ред. Затова малко по-нататък. Виждаме Роуз на преден план и зад нея Лейтенант Конингс и героя на Доминик Монахан. Предполагам, че това отново е база на съпротивата, но изглежда, че има някаква битка, всеки бърза и може би това се свързва с други кадри по-нататък. Също отстрани можем да видим Орбакси, които са същества от планетата Пасана, които отново ги виждаме по-нататък. Показват ни Фин, Пол и Чуи пред Ексуик. Това сигурно е същата джунгла планета. Те гледат към Блокейд Рънър, който мисля, че е Тантиви 4. Възможно и да е напълно различен кораб, но ако ще показват нещо такова в трейлера, има шанс това да е той. Отново широк кадър на Рей, която стои на останките в втората звезда на смъртта и морето е много бурно около нея. Изглежда, че очаква нещо и тя казва, че всичките уреди, че я познават, но не е така. От другата страна, през мъглата от вода, Кайло Рен се появява и той отвръща, че той я познава. Тези думи са интересни. Предполагам, че Рен все още се опитва да привлече Рей към своята страна, но може това се промени, когато открият Сидиас или той ги открие. После ни показват голям брой тайфайтери, които летят към нещо като ледник. Предполагам, че това е ледник, защото ако едната част е отражение във вода, то тогава двете страни не се съвпадат. Ако не са този ледник е във въздуха или нещо такова, това ще е доста интересно място в сагата. След това виждаме някакъв зловещ каменен трон с шипове отстрани. Този трон е вдъхновен от лека скица на Ролф Макори за тронната зала на императора в епизод 6. Възможно е това да е трон на Сидиас, но къде е и защо го няма? Тогава чуме гласа на самият сенат, който казва: дълго време чаках и сега вашия съюз е вашата гибел. Вашият съюз, според мен, не се отнася за Фин, Пол и Рей, а за Рей и Кайло. Тяхта история е определено най-ми интересно да видя как ще се развие. Имперски звездни разрушители преминават през някаква ледена покривка. Не знам дали това има нещо общо с тези кораби, които видяхме в специалния поглед за епизод 9. Може би тук ги виждаме, когато всеки един е преминал през този лед, но тогава какво са правили там. Като говоря за кораби, следващият кадър е натъпка с тях. Виждаме крайцери на Мон Калмарите, Неп Би фрегат, глава на Чук корвет, бомбардировач от епизод 8, товарният кораб на Хан Соло от епизод 7, Уайлинг и други, но нещо, което най-много ми е знат е духът от анимационния сериал Бунтовници. Шанса това да той е голям според мен, защо иначе ще го слага така ясно в трейлера. Много се радвам, че това го виждаме и ми е любопитно кой е в кораба и как се зовал в съпротивата. Броят на превозни средства е огромен. Може би за мен са малко повече, отколкото бих искал. Интересно ми е как толкова много същества са съгласили да се бият редом с съпротивата.
Какво ги е потикнало? Надявам се да видим във филма как по-голямата част от тези кораби решава да се включат, а не просто да е минало една година и да го приемем. Хилядолетният Скол повежда армията от кораби и мисля, че в пилотската кабина са Ландо и Чуи. До сега битките в космоса в сикло трилогията не са ме впечатлявали особено и се надявам с тази битка да е различно. Следващият кадър отново е свързан с Скола, в кабината на който виждаме Рей, Чубака, Фин, Пол и Трипил. Рей и Чубака се усмихват и се радвам да видя новия отбор заедно в филма. После се връщаме обратно на останките от супервъжието на империята, на който Рей и Као се бият. Набързо виждаме имперски звезден разрушител и голяма експлозия пред него. Може би това е породено от уредието, което е в долната част на тези кораби, които сме виждали до сега. Възможно е звездният разрушител да унищожава друго превозно средство, но не бих искал да е планета. Честно казано, ми омръзна от такива оръжия, пък и се съмнявам само едно да направи такова нещо. След това виждаме Рей, която чрез спидър отива към останките от втората звезда на смъртта. Изглежда, че е сама, но по-късно ще видим и нещо друго свързано с това. После показват как малко същество Бабо Фрик, което поправя дроиди на планета Киджими, работи върху задната част на главата на Трипил. Пред него са Фин, Рей, за първи път виждаме Зори Близ, BB-8, Дио и Пол, който пита протоколния дроид какво прави. Той отговаря, че гледа приятелите си за последен път. Не съм очаквал C-3PO да има най-емоционалната реплика в трейлера. Преди няколко дни ни беше показана снимка на Зори Близ, която държи някакъв диск и беше спекулирано, че това е част от главата на протоколния дроид. Сега мисля, че е напълно възможно, като я виждаме в тази сцена. Какво става тук? Може би баба помага на дроида да си върне паметта, която му беше изтрита в края на епизод 3. Възможно е това напълно да го промени и той да забрави за всеки, който е в тази стая. Все още няма представа защо ще го прави. И дори не знаем дали точно това ще прави. Но се радвам, че любимият ни златен протоколен дроид ще има момент да направи нещо, което може би е много важно за близките му. Зад него в един кадър можем да видим боен дроид, което е готин детайл. Показват ни и R2-D2, който е пълна мистерия в този филм. Не мисля, че той е с тях на Киджими. Обратно в екшена, Фин, Чу и Пол тичат през някакъв коридор, докато се бие срещу шуроваци на първи ред. Докато виждаме същия кадър на прегръдката между Лея и Рей, чуваме Люк да казва: да се справи срещу страха е съдбата на джеда, твоята съдба. Това идва от човек, който е преживял това и сигурно го казва на Рей, като иска тя да направи точно това. Тогава сигурно ще видим Скалкър като дух, което не е изненада за мен. Изглежда, че Рей има някакъв конфликт в себе си. Виждаме малко от преследването с спидъри на Пасана. Показва ни как Уайлинг се насочва към уредието на имперски звезден нарушител и разрушава един Тай Файтер. Виждаме как Джана повежда армия от Урбакси и Фин и BBA също са до нея. Това изглежда да става на повърхността на звезден нарушител, което е интересно. Странно е BBA да галопира рядом с тях и се чудя какво прави тук. Къде е Пол? И ако лети в небето, защо дори да му не е с него? Обратно към останките на втората звезда на смъртта, но този път вътре в нея и некъде да е авторната зала на императора. Рей и Као отново се гледат очи в очи и може би това е след битката, която е отвън. Рен не е с включен лазерен меч, така че може би не иска да се бие срещу нея. Интересно е, че Сидиас не го виждаме тук, а може би на това място, където видяхме трона преди малко. Следващият кадър е много интересен. Фин бърза през останките на супер оръжието и силно извиква Рей. Джана също е зад него. Може би предупреждава за нещо, като например, че Као идва. Следващият кадър е още по-любопитен. Рей и Као изглежда унищожават маската на Вейдър заедно, или поне на това, което стои. Не мисля, че тук се бият, защото след това не продължават с так един по друг, но пък отстрани има някакви отломки. Као носи шлема си, което също е голяма мистерия в филма. В няколко сцени го има, а в други не го носи и е трудно да кажеш каква е последователността. Рей държи някакъв кинжал в лявата си ръка, което също е интересно. Местонахождението също е голяма мистерия. Леко ми прича на обочния град, но се съмнявам. Получаваме продължение на кадър от преди малко, урбаксите го опират по повърхността на звезден разрушител и на фона виждаме и много други. Също виждаме преследване на кораби на съпротивата и първи ред и някакви превозни средства, които изглежда, че кацат. Но този звезден разрушител не се насочва в същата посока като останалите, което може би означава, че той е на съпротивата. Това според мен е също място, на което видяхме този огромен брой звездни разрушители за първи път. Също видяхме Фин и Джана как гледат удивени към нещо, което може би било това и тези кадри да са преди тази битка. И накрая Рей също императора, който не може да се каже в каква форма е. Сигурно за това ще се чудим, докато не видим филма, но изглежда, че той бавно се движи към нея, така че може би седи на някакво движещо се устройство. Има някакви маркучи, идващи от него. Честно казано, ако Сиди се завърне в такова състояние, че да е наполовина машина и да е жив, няма да ми хареса. Надявам се това да е някакво видение. Възможно е това да е същото място от трона преди малко. Последният кадър е на Рей с включен лазерен меч и Люк казва, че силата винаги ще е с теб. И сестра му Лея допълва: винаги. Радвам се, че последната дума е дадена на Кери Фишер. Трейлърът много ми хареса. Виждаме, че размерите на филм са големи и така трябва да е за кулминацията на сагата. Получихме отговори на съвсем малко въпроси,
Но този трейлър зададе още повече, което е правилното нещо според мен. Какво става с рицарите на Рен и Рей от тъмната страна? Ще видим ли Маскната отново? Още се чудя какво ми е мнението за някои неща, но това сигурно ще го реша, когато видя филма. Музиката през цялото време също е невероятна. Толкова неща още ми се въртят в главата и се опитам да свържа всеки елемент в главата си, но не мога. Пише, че това е последният трейлър, но със сигурност ще получим няколко малки клипа около излизането на филма. Какво мислите за официалния трейлър на епизод 9? Напишете в коментарите. Боря ви, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас.